Кавършари 0,001%. Ако се събудиш сутринта с повече имейли за конференцията на Мария Боева и Боби Мос, отколкото поръчки... Ако те мъжа редът е по-нисък от шансовете на жена да намери радостта си в Ергена... Ако си тествал всяка оферта на Мария Боева и въпреки всичко се чувстваш така, сякаш продаваш летен ескимос. Ако не можеш да цениш идеята си, като Мария може да цели 10. Ако офертите ти се представят по-зле от тези на съседката ти по Алекс, то причината не е в теб. Проблемът е, че не използваш пълния потенциал на мозъка си. Спокойно, имам перфектното решение за теб. Кешпресо с включен Brain Hack формула. Кешпресо не е просто кафе, това е мозъчен хак в чаша, защото съдържа две уникални съставки – екстракт от лъвска грива и елтеанин. Лъвската грива е като магьосник за мозъка ти. Представи си, че свърза нови кабели в главата ти, изгражда невронни връзки, подобрява паметта, фокуса и концентрацията. Казано по-просто, мозъкът ти от стар лаптоп Windows XP става MacBook Pro на турборежим. Елтеанинът е другият герой. Той влиза като диджей на афтерпартито в главата ти, успокоява хаоса, маха стреса и тревожността и същевременно държи енергията ти висока и чиста. Резултатът е ясен ум без излишен шум, но с 100% продуктивност. Когато двете работят заедно, се случва магията. Това е като да натиснеш Full Mode On. Концентрацията ти е желязна, творческите идеи текат сами, мозъкът ти работи на пълния си потенциал. С две думи, Кешпресо е ключът към суперпродуктивността. Всяка глътка е като да дадеш на мозъка си апдейт, който отключва версия 2.0 на самия теб. Чакайте, това не е всичко. Към всяка чаша Кешпресо вие получавате 3 епични бонуса. Бонус 1. Елексир срещу мързла. Вече не лежите на диваните, а скачате, чистите, пишете оферти и даже подреждате чорапите си. Бонус 2. Елексир за самоувереност. Идеален за социална увереност. Пиете и вече влизате в стаята като рок звезда. Всички ви гледат, лайкват дори офертите ви в LinkedIn. Бонус 3 и за Copywriting Genius. Точно така. Пиете го и започвате да пишете реклами като Хормози и оферти като Ръсъл Брънсън. И така не получавате просто кафе. Получавате Кешпресо, което стига за месец редовна употреба, но получавате неограничена продуктивност. Плюс елексир за мързел, елексир за самоувереност и елексир за Copywriting Genius. И всичко това на обща стойност от 499 лева. Но само сега за участниците в Рада получават всичко за 49,90 лева. И сега имаш два избора. Първия, продължаваш да пиеш същите обикновени кафета като всички останали и твоя conversion rate пада надолу. И клиенти, които не купуват, умират по-рано. И кампании, които умират по-бързо от оферта в OLX. Взимаш Кешпресо. Вместо мозъкът ти да работи като ленивец, работи като Формула 1. Газ потегляш, светкавичен, фокусиран и в пълен контрол. Влизаш в фол и подсъзнанието си почва да създава фунии, кампании, които имат реална печалба. С други думи, или оставаш на нивото на средностатистическият маркетинг хакер с ефтиното кафе от автомата, или ставаш про-маркетинг хакер, който работи с Кешпресо и развива пълния си потенциал. Също така прави успешни и по-бързи фунии от Just Now. Пиеш Кешпресо и искаш още веднъж и още веднъж и още веднъж. Поръчай сега от линка под видеото, остават само 30 бройки.